Здравейте отново. Както знаете, март месец. Чакай да се преоблека, да не съм с една блуза два пъти за така да. Случайно да не го видят хората. Да, ще решат, че сме някакви мърлячи тук. Не си смеяме. Та, както знаете... С тениска. Добър си. Вижте, той е чисто нов. Та, както знаете, всеки март месец и септември се случва голямо събитие, което преобръща метата. Да! Нали, Виктор? Точно така. Излиза новия банлист. Това е толкова дълго очаквано събитие. И както знаете, вече обявиха за тази година първият банлист. И сега ще обсъдим какво става, що става, как става и какво мислиме, че ще се играе. И на този банлист за първи път през живота си не бях. Бях Вижте, хареса ми банлиста за първи път през живота. Мене повинаги ми е било сета, така че... Не е сета, никога не е сета. Като загубиш пари, помня като си бях купил Destiny дровете и малиш си ти прас! Не е като преди националното да ти баннат дека, нали, една седмица само. И то извънредно баннат. В смисъл не е банлиста, ами извънредно. Мид формата. Така, значи ще започваме с банатите карти и първо ще започваме с първата баната карта, която според мен е изненада за доста хора, но също това е Goyle Guardian. Yes! Най-накрая ми дойде акъла да банат гол. Не може 6 звезди синхро с 2800 атака, което реди плюсове всеки ход. Това е невъзможно. И е Earth. Абсолютно. И е Warrior. И на 2800 атака. Време беше, каквото я си говорим. Нали, готино е да го имаш от твоята страна на полето, кофти е да го имат срещу тебе, картата е небалансирана със сигурност. Време беше. Печели игри. И Троен Blizzard във всеки Blackwing дек нормално съм ангоя смисъл. Да. Няма смисъл да е в игра, когато един дек го вади просто е така. С една карта. Cold Wave. Следващата баната карта. Cold Wave хич на ме кефи да е банат без heavy, без Cold Wave. Много тежки беклайнове. Cold Wave винаги съм го харесвал като карта, защото ти позволява да играеш гротескно агресивно тези два хода, в които опонентът ти няма нищо. И ти нямаш нищо, но ти играеш така, че да не ти трябва нищо. Според дека ти. Аз почти го бях превърнал в стейпъл Cold Wave. Много силен ще ни липсва определено. Явно искат просто да вкарат колкото може повече контрол в играта, като всички нон-стоп могат да използват. Не, аз помня преди година и половина, значи трябва да е било 2009 септември месец банлиста. Четах един много интересен форум тред, дали трябва да баннат хери или не трябва да баннат хери, при което първият пост беше няма нищо безумно в това да играеш картите си. Единственото, което го прави безумно е наличието на една карта Heavy Storm. При което долния коментар, контраргумента, ако всички сетват по 10 милиона карти, играта ще изгуби смисъла си и аз напълно го подкрепям това нещо, защото аз самия срещу определени декове тегля Dark Home Monster Reborn и примерно One for One и ги сетвам, при което опонента ми почва да мисли. Той има Bottomless, той има Prison, той има Torrential и Mirror Force и Book of Moon. Така, играта поне става нещо като покера, смисъл, нещо започва да се бафира някаква идея, защото де-факто иначе ако не беше това пък, ти просто ще имаш само спелове и няма да се чуеш какво, в смисъл, умираш де-факто. Ти не мога да се защитиш по никакъв начин. Просто по този начин се кара според мен малко повече така скил в играта. Но както е. Dark Hole е скил. Да, Dark Hole е скил. Dark Hole е доста по-балансирано от Heavy Storm, примерно. Не. Не се va толкова лесно монстри, колкото се сетват спелове и трапове. Факт. Сегашната мета е така, че за един ход спокойно изпълняш 3 монстър. Но Star White Road балансира всичко, така че няма проблеми. Та, ще продължим следващата бан карта, която е незнайно защо баната от всички нас. Незнайно защо. Mass Driver. Mine Master FTK. Да, той има и други FTK. Има много FTK-та, Mass Driver е стабилен. По-добре да го няма, отколкото да го има. Винаги има Cannon Soldier. Това поне прави нещата така, че да не може да убият на пари. Примерно на втори ход. Един ход е винаги много в тази игра, тъй че Mass Driver по-добре да го кажем като цяло, но да. Така, след това ще продължим с лимитираните карти. Да, карти, които могат да се играят само поведнъж в дековете. Всичко си е стабилно до сега и новите са Honest. Аз честно казано не го очаквах, не предполагах, но и аз така, абсолютно. Предполагам, че може би заради нарастващата новия Light Structure и новите White чудовища, които ще излизат най-вероятно. Има Fey, има Lightbeat. Да си седи на един Honest по-така. Все тая. Зависи. Сега голямата карта.
която е лимитната на едно. Нещо напълно очаквано според мен. Абсолютно очаквано. Да, Dandelion взе лимита. Крайно време беше, смисъл. Едно е достатъчно. Дебристите с Dandelion ни правиха много смисъл, не може с една карта да изкараш синхро и два токена. Да. Не, Хем да се пазиш, хем имаш за атака, хем имаш за следващия ход за атрибутване на монстри, не знам си какво си, лудница тази карта. Денди на едно, пак си остава Денди, нали? Но го има момента, в който ти е необходим един крол, за да спреш дека, едно ратяри, за да спреш дека до голяма степен, тъй че напълно очаквано, напълно разбираемо. Това ще намали скоростта на плант синхротата, на Quick Draw дебрисите, на новите гангнир синхрота. В смисъл напълно очаквано, напълно разумно, никой не протестира, всички го очакваха и идва новата, неочакваната. Абсолютно очаквам. Още една карта, която очаквахме. Да, Кълт. Кълт? Кой очакваше, че е лимитнат Кълт? Да, бе. Кълзор баш пък Кълт, смисъл. Те блекуинговете на наша територия толкова много не топват, но за сметка на това пък в Япония са доста играеми и явно според мен това е причината, поради която Кълт отнесе лимита на едно. Но сега като се замислиш и като онеста си е доста щупена карта по този начин, блекуинговете доста от случаите печеляха. Не могат да ти направят, ти си на 5 кала в атака с Blizzard 3 Кълта умря. Примерно. Може би заради тази причина, но пък според мен лимитването на Кълт не е задължително лошо нещо, защото това може да стимулира по някакъв начин различни текове в блекуинговете. Примерно хората може да почнат да мейнбордат по един елфин, могат да играят някакви валио турбота повече. Не е задължително 3 шури с 3 Кълта, като се дискардна Кълта си вада друг Кълт. Това драстично намалява таргетите, които Шура вади. Абсолютно. Това според мен ще доведе до най-малкото игрането на Шура на 2 вместо на 3. По-малкото абюзване, изкарвам Шура, сетвам 2 и карвам с атаки, имам Кълт в ръка и ти падаш, просто защото имам всичко. Да. Ще продължим с следващата лимитирана карта, която според мен си заслужаваше да е лимитирана. Аз още септември казах, че ще е лимитна, тя изчака колкото да сбъркам и я лимитнаха. Бук. Да, Book of Moon просто е хубаво да се седи на едно, защото просто карта е много щупена. Много е силна. Присъл офанзивна, дефанзивна, спира ефекти, спира комбота, спира синхрота. Абе, лудница. Абсолютно такова... Много силна карта е. Нормално е да е едно. Аз като почнах да играя играта, мисля, че беше на едно и тогава се чудех защо подявалите тази тъпа карта е на едно. Но да. И процеса на игра се осъзнават някои силни, някои ефекти на карта. И сега нещото, което ме накара да се усмихна много. Много. В смисъл метата не е мъртва заради тази следваща лимитната карта. Да. Gateway of the Six. Това е картата, която просто... Значи това първото нещо, което казах за този банис, че тази карта ще е на едно. Беше задължително. Да. Нямаше как. Просто това слага едни огромни спирачки на самураите. Вярно не ги спира напълно, но едни сериозни спирачки, в които вече не им позволява тугейт целият дек на филда, нали? Да, ще трябва да карат малко като протест, тугейт прокси и бият. Да, тугейт прокси, GGB. Така. И ще минем вече към Semi-Limited, което гласи, че също може да играш по 2 бройки от тази карта. Това тук вече обърнем внимание на карти, които са върнати от Limited, вече са на Semi-Limited. Ще започнем с Card Trooper, което... Крайно време беше, в смисъл на 3 е много силен, на 2 е добре. На 2 е балансиран, но в интерес на истината доста така ще бусне машините, защото вече повечето машини ще са силни следващия пак си заслужава да изиграеш Machine Duplication за още един Card Trooper. Да, смисъл, че можеш да играеш Cyber Valley, Tuningware, ако искаш. Да, точно така, смисъл, отпушват се някакви идеи за декове. Другата Semi-Limited карта, в смисъл Archward Christia. Какво да кажем за нея? В Япония в момента тя е една от топовете като карти, но причината за това е, че там е релизнат новият White Deck, в смисъл там всички планети, там агенти, работи, не знам си какво си. И там е лудница, обаче за сега при нас още не се усеща силата на тази карта и сигурно затова не може да кажем много по този въпрос. Така че минаваме на следващата карта. Моя много любим Spirit Reaper, който вече се играе 2 пъти и това е толкова силно. Това са 2 монстъра, които не могат да умрат в битка. Обикновено правят -1, за да ги убият и всеки ход, когато нападат директно, правят нещо. Това е толкова... При това не е какъв да е минус от ръката. Това е най-големия минус, според мен. Сейф минус. Това е толкова силно 2 Reaper-а.
Налага бързина на играта, можеш зомби дековете да станат по-компетитив. Някакви по-дефанзивни такива зомбита, които примерно да се играят с номените и да правят Бриона Гангнир. Да. Има идеи. Като цяло е хубав пик, според мен, за Semi-Limited. Но, така, продължаваме нататък. Дълго очакваният лимит на Semi-Limit на Debris Dragon. Да, карта е много силна. В смисъл няма какво говорим, просто на времето карта, която като я изиграеш ти прави плюс 1 директно, беше супер силно, а тази карта вече е омага в момента. Не стига, че ти прави плюс 1, ти си живя кричър от гроба, отгоре на това мога да прави синхро и както казахме вече с Денди, мога да станеш с още 2 токена, не знам си какво си изобщо, тази карта си заслужава да е лимитът. Като се замислите, в момента Debris Dragon вика всички силни синхрота с изключение може би на Брионък и Гойл вече не го броим, Гойл е минало. Вика Stardust, Scrap Dragon, Black Rose Dragon, вика Гангнир, вика Iron Chain Dragon, Тришу още няма, е легална за плей. Но ще излезе. И тогава ще го баннат или ще баннат някой, което е по-вероятното. На две е добре, ще се тегли, ще се играе, но няма да е всеки ход Дебрис, както обичахме да правим. Дебрис, под, Дебрис, под, гъга. Досадно. Докъде? Да, ще минем нататък вече към наскоро нашумелите Gravekeeper-и, които всъщност доста бяха буснати от предпоследното издание, което излезе с новия Gravekeeper Recruiter. И не им правят нищо. Semi-Limited Royal Tribute. В смисъл, тази карта мисля, че е по-хубаво да е на две, защото така им се намалява вероятността да изтеглят в първа ръка, за да могат да ти дискарат монстрите. И пак я теглят. Да, факт е. Всяка игра отваряше с Necrovali Royal Tribute. Да, силно коефициента, т.е. процентите от моменти, в които ще изтеглиш на първа ръка. Ние с Петков го смятахме при 40 карти дек и 6 карти Opening Hand. Карта, която играеш на 3 имаш 40,96% да я изтеглиш, а като е на 2 34, нещо такова. В смисъл, достатъчно много е. Да. За да продължавам да се оплаквам от това. В смисъл, overpowered определено. Да. Overload Fusion, който вече е на 2, което е много добре. Ще има големи химери в този формат, преусещам много големи химери. Булстват много. Ще има силни гаджети, силни махини, силни каракурита, големи лимитери ремували.